Здравейте! Аз съм Христо, това е Юзле. Ние сме от първо град Варна. Така, днеска това... телефонните шеги. Днеска сме с телефонните шеги. Затова ще ви трябва просто един телефон. Набирате по телефона някой номер. И се обаждате. Ало? Да, аз съм госпожа Миланова. Търся господин Миланов. Вие ли сте? Добре. Искам да ви кажа, че колата ви беше взета от паяк и сега трябва да плащате 1500 лева, за да ви я дадат отново, защото сте паркирали на пешеходна пътека. Добре да се мала. Да.